Извънредно, Румен Радев печели мнозинство в следващия парламент. Сочат нови данни при 65% паралелно преброяване на агенция Мяра. Радев ще разполага с 134 народни представители, ГЕРБ-СДС с 36, ППДБ с 33, ДПС с 25, а Възраждане само с 12 депутати. И така, тази вечер се пише нова парламентарна история у нас. От гледна точка на процентите, Прогресивна България е на първо място с 44,4%. 4 пъти по-нисък е резултата на ГЕРБ-СДС 11,8 на 100. Следва ППДБ с 11%, ДПС с 8,4%, Възраждане с 4,1%. Под бариерата за влизане в 52-то Народно събрание се позиционират МЕЧ с 3,4%, БСП с 3,1 на 100, Величие с 3,1 на 100, също АПС на Доган с 3,1 на 100. Близък е и резултата на Сияние 3%. Има такъв народ 0,8% и Синя България 0,5%. Какво означава спечеленото мнозинство от Радев и ще се затвърди ли това като новина и следващите часове? Останете с Дарик, за да разберете.